Пак, пак някой всичко. Пощо си го направиш отделно, бе, брат, аре? Всеки, който има микрофон, да го цъкне веднага, да знам кой да мютвам. Мютвам ви всички. Може ли да говорите? Продължавате да се чувате, не знам защо. Здравейте, хора, днес ще играем. Шибнах си микрофона. Няма. Без интро ще е този. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Prop Hunt. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOPBG. А сега, приятно гледане! Хора, напряко просто накратко, абонирайте се и лекнете. Напряко просто накратко, добре. Нали? О, аз се крия! Аз търся. Кот се, ти криеш ли се? Криеш се. Идеално. Васила, да ти покажа на място. Кажи ми къде е туалетната хартия. Айде, Васила. О, боже. Ама ти си издаде. Карай, да няма, спокойно. Ще видиш, че нищо не съм се закачи. Добре, готово. Ева. А чакай, бе, то майна по-нагоре беше. Колко по-нагоре? Те са го оправили, значи са при някакъв. Е, коца как ме прецака? Те са го оправили, вика. Сега ще видите дали ще ме намерите следващия рун. Айде, тръгнаха! Васе, къде му да си се скрил? Монстър, ти с какъв скин си? Айто те! Ето го монстъра! С лъка е! Някой от хората, с които играем, диша като Дарт Вейдър. Чакай да го мютва. Ей го монстъра, качил се върху колата! Седи мютвам човек, бе. Коце! Така, чакай. Къде ли може да си се скрил? Чакай, я свирни веднъж. Ей го, седи до колата. Гад мазна, оглежда се. Монстър е. Ей там, вътре, да. Влез. А така, стреляй. Айде, монстър е. Айде, дай, Джокер, няма да мръдна. Умря ли? Това ми скара къла, брат. Бай, монстъра, сега ще умре. Чакай, какво е това? Аз съм Шаолин, виж. Медитирам. И пия супичка. Аре, бе, Шаолин. Това е кафе, бе. Айде. Давай. Чувам го. Чувам тук някой. Май, тук е в краса. Баси, той влезе в началото, е. Къде е в началото, бе? Добър ви ден на всички. Къде е ябълка, виждаш, бе? А, ето го. Ето го. Айде. О, не. Не. Убиха го. Браво, котце. Отвън. На дървото е. Той е бъгнал! Ето го! Стой! Не, искам аз! Аз го видях! Защо загуба? Чакай, видяме се нещо тук отзад. Тихо, дайте да търсим заедно! Стой! В хамбара има много. Стой! Ето ми се че имам. Тихо! Ооо, Васе, отвън е! Не, отвън! Да, май отвън. Не мисля, че има някой, ама да чакаш. Не е вън, не е отвън, Васе. Точно изчезва така, ужас. Ох, майко! Изнервих се. В къщата е, лате. Стой. Ако умра, ако падна високо, ще умра ли? Не. Ето го! Сега ще го убия вместо тебе, да се спокойно. Не, няма. А, не! Не! Мой! Кой е, къде е? Убиха го. Аз не мога да оцеля никой, защо? Аз не мога да намеря никой, защо? Тук има някой в тази барака. А в къщата на втория или на третия етаж има някой. Това съм напълно убеден. Нали ги помниш от тези хора, където се крият като клетви книги и такива неща? Стой! Брат, чувам го! В къщата е! Ела! Абе, аз чувам го! Ела, ще мятам топките и го се опитай да ги убиеш. Той. Не трябва да се качи. А, тук е! Кухнята! Ей там горе! Ей там горе, защо не умира? Добре, убих го! Браво! Ела с мен!
Давай. Teamwork. Чакай да пробваме първо нещо. Няма. Ма то това тук е бъгнато така или иначе. Стой да... Не, чър. Ако го уцелиш... Нагоре, ева на третия етаж. Стой сега. Стой да чуем. Стой. Да. Така, тишина. Майо отвън. Убиха го. Отвън е. Стрелят. Добре. Те си стрелят под видят. Ето, убиха го. Колко човека остат? Трима. Ето ба се, в къщата има, на втория етаж има. Чух го даже в коя стая. Да. Изчакай. Чакам те. Изчакам през стаята и... Добре. Нали го знаеш този къде си крие? О, ето го. Не. Ето го. Къде бе? Уби го бе! Уби го! Банана! Бе, чакай, убивам го аз. Брат! Защо не ми се цъка петичката? Айде гръмни го! Не толкова близо! Оживя? Да, защото не е достатъчно. Брат, не ми се пускаш, аз май бях цъкнал гранатата да мята ми се чудя, защо не мога. Добре, седи. Крия се! И аз се крия. Ела сега. Ох, твоите места... При динозаврите... Кова? Ева си гледаме, виж сега, да се. Гледам. Ето тука, така. Моля! Защо? Монстъре! Не може да се стигне до там! Аз докато бях хънтър отирах. What? Еми окей, хора, аз съм растение, махни се от тука. Не бе брат! Защо 1000 човека се наплъскахте на едно място? Монстъре, какво се направи? Ела до мен! Бягай! Бягай! Виж го, горкото! Бягай, миличкото ми! Горкото, умря! Човек! А, Васе, как се трансформира по Мингу? Аз това не си ти. Не бе, гад малка бе, защо бе? Защо другия дойде при мене бе? Защо бе, приятел бе? Няма да го намерите, той е гениален. Коцът или си бяла нинджа? То не е нинджа. То е бял... Ергенин. Аре бе, някъде тук се чува то. Я да не е бъгнал. Бъгнал е. Бъгнал е. Да. Коцът ти си нуб. Защо? Така, ще видиш, ще припомни. Ще видиш. What? Ама той е бъгнал наистина! Абе, брат. Удръж го право в него. Не бе, не го издавай! Ама, няма, той е бъгнал, от това трябваше го. Къде е бъгнал бе, монстъре? Тука където аз мятах. Не, Коце, за тебе, лъжете, брат. Брат, някъде и от тука се чува. Той тиква, брат. Аре бе, монстър, как ще тиква? Ами тиквата не умира. Ох, това ще заболи. Не! Бягай, хлебче! Много сте криви и много сте за всичките. Майко мила! Аре, махнете се, бе, колеги. Какво направи, бе? Защо? Оцеля! Защо изписа, че загубихме? Спечелихме го. О, крия се! Абе, то вече не може да се мушкаш някъде ли какво? Май можеш. Монстър, ела с мен. Слушай, когато се издават едни... Сещи се. Опаля! На най-доброто място съм! Ето го монстъра, ето го и коцето! Двамата един до друг! На тавана е. Тръгнаха към туалетната, айде към тавана. Кво правиш монстър, слез от тази туалетна, слез. Гледай бе! Абе, Василе, стой тихо, Коце. Тихо. Като някаква нинджа е. Монстър ще те хвана! Стой! Оп! Ах, твой та**а! Видяхте! А това не си ти?
Моля! Дара го търсене. Има е в къща някой. Аз защо стрелям по туалетната на рандъм? Къде си, монстъре? Оу! Ето сега трябва да ме видиш. Васе, какво стана? Не! Мале! Мале! Ужас! Ужас, това го разбиха, Пипо, приятел. Горкичкия. Монстър е. Кой е Лиана? Никой. Трябва някой да е Лиана. Ма брат, сега сте мятали. Его монстъра отвън, тука се разхожда. Чули се да влезе ли, да излезе ли от къщата. Приготвя лъка. Приготвя. И... Бум! Айде да! Бум! Шакалака бум! Ох! Маля тоя пистолет! Монстъра, леко! Леко! Какво ще правиш в кухнята? Я се махай от кухнята! Махи се от... слез от масата! Монстъре! Вади бомбата! Хвърля бомбата! Ох, какъв изстрел! Сега да е... Какво, пак ли? Близко един от друг. Айде пак бомба! Танци, манци до сутринта! Ето го и котсто, бялата нинджа влиза в къщата на хуя, тръгва към втория етаж. Горе ръцете, браво моето момче, кефиш ме! Само така, котце, давай! Развихри се! Мисля, че знам къде е. Налаво, надясно, налаво, надясно! Ебала! Монстър е! Слез от кутиите, манго! Ти коя от тази кутия си? От коя от тия кутия си, бе? Не съм кутия. Не. Та не си. Така. Качи се там на тия кутии. Ето тука си се опитал да влезеш първо. После не си успял. Аха, кутия! О, какво стана? Ева, тука се качи! Ай, не го опитай, го убия! Ох! Не бил кутия той. Намерих доста интересно място. Доста, доста интересно. Васе, ти си червена котка, нали? Да. Да, червена котка, мръсна такава. Къде си, бе? Тайна. Ма ти, нали, търсиш? Търся. Бокук! Монстъре! Къде избяга, бе? Къде си измъкна таз гад малкът? Ей, тараласник! Къде избяга? Искам да затворя вратата! Не! Убийте го! Брат, защо? Не! Къде си, бе? То да не се измъкна! Аха! Умри! А! Това бил друг! Защо? Гаден монстър. Много съм лош. Измъкни се, не, как сте толкова зле всичките? Браво, Васе, точен беше. Не! Не! Удри! Куцака загина. Между другото, коце, ти сам си издаде, аз не те видях, че танцуваше. Не! И как си издадох да питам? Ами като тръгна да казваш не, не, не. Монстъра ли гонят? Кво е той? Останете ме! Ябълка! Къде си, ябълко? Не, не, не! Не! Стига, бе! Тай, монстъри! Къде е това, бе? Стига, бе! Ето го! Стига, бе! Останете! Монстъри 3! Йес, умря! Умря! Аба, съм тръгнал да стрелям без амуниции, браво на мен! Не. Аз се крия! Аз търся. Защо търся запад? А, не, чакай, аз не видя път какво говоря. Добре, са обещавам да съм нещо, което няма да забележите никога. Обещавам ви го. Ама какво да бъда? Там е проблема.
Не, това място беше толкова бъгнато, че дори аз не се виждах. Това не беше яко. Тук усещам как много лесно ще умра обаче. Брат, някакъв е супер лагав и е ябълка. Как ще го бием тоя? Не! Един ме настъпи почти! А, пич! Моля да се разкарай се от тука! Някой ме гледа! Аз ще се мръдна, защото ми писна да ви... Майко, защо Котче? Мръднах? Майко, защо мръднах? А, Коцето е под мен! Коце! Коце, виждам те! Какво си? Абе, вие... Това защо? Ама се после трябва, че го покажа или на монстър. Ама съм на много очевидно място, просто не ме виждат. Не! Не, не ме видяха! Ще ви убия. Еми, Васиджи. Айде, айде. Ама те си говорят! Не, ми си говорят. Едно, кажи, че си добър, бе. Ох, лошо. Човек, има един, който се е скрил, дори не се е скрил. В смисъл, той е чаша, която седи отвън. Помощ, тъкнах се, Васе, помощ. Съжалявам. И мен не пътех и някакъв. Моите е по-яко, честно. С Богом! Приятел! А, статуя, статуя! Чакай, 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 стой, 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 приятел, приятел, приятел. Ще умреш. Той започва да ме бие, вау! Окей. Васе, помощ! Коце, какво си направил? Стъкнах се. Помощ. Не мога да се измъкна. Джиджи. Да. Как ще ги троля? Аз исках да ми стане... Ето го, ето го, ето го! Не, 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 мой си, мой си! Yes! Пак това пич. Не му върви. Ето го, ето го, още един! Още един! Какво е той, бе? Той не видим! What? Какво беше? Удри! Чух нещо? Стъпки? Ха. Вре... Ей, трактора пред нас беше мръдна. Времето изтече. Демит. Добре, беше напрегнат епизод. Нямах много късмет с убийствата, но пък беше забавно. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!